Минутка, доцент Ангел Кунчев. Поканили сме го по няколко теми. Добро утро и добре дошли. Добро утро. Не гледай лятото през прозореца, има една знаменателна реклама. Знаем за какво става въпрос. А рано е за тези още, нали? Рано е, то лято не сме усетили, но дали има вируси. За вирусите, за комарите и за кърлежите ще си поговорим малко за превантивните действия от разни заплахи, които е по-добре, така теоретично само да ги обсъждаме. Зимните вируси тръгнаха ли си? Летните идват ли вече към нас? И от тия думи, които успяхме да си кажем, междувременно оставам с впечатлението, че в момента кърлежите са ни най-така сериозния проблем. Общо взето в дневния ред те следват наистина, да. Защото много пъти с вас сме говорили, че при заразните заболявания има една типична сезонност и тя се спазва доста точно. Общо взето в отстъпление са зимните вируси и COVID, знаете, имаме 700 случая седмично, което не е толкова много. Варицелата тръгна надолу, скарлатината. До преди месец това бяха основните две инфекции, които вълнуваха родителите. Сега кривите и на двете върват надолу, то беше очаквано. Наистина по програма следват кърлежите. Те вече се поразмърдаха. Хора, които много често изкарват основно кучета на разходка, виждат, че по тях все по-често се срещат такива. Разбира се, процента на заразените не е чак толкова голям. Не е речено, че ако намериш по себе си кърлеж, това 100% значи заболяване в никакъв случай. То по-скоро проблема е, не е ли вече време за пръскане, а пък не може да се обработва, защото непрекъснато вали и би било неефективно. Абсолютно прави сте. Тази година проблемът е в това, че трябва да има поне 2-3 дни сухи, за да е ефективна обработката. Освен това, поради много подходящи условия, рязко, така, много добри условия създадаха за израстване на тревите, а това са идеалните условия за кърлежите. Те отиват да се покачат върху тях, усещат от близо километър издишвания от нас и от други животни въглероден окис. Как от километър? Да. От километър. Изключително чувствителни са. Разбира какво, че издича, че има някой идва, че жертвата наближава. Да. Съответно се пускат, хващат се за кози, овце, каквото има. Кучета, хора. Ние общо взето сме странични в тая верига, но когато попаднем в тези условия, също може да станем жертва. Основното тук е да преглеждаме тялото си, с когато сме били сред природата, тъй като те са видими, така като пъпчица, понякога в банята човекът се къпи, забелязва, че има нещо по себе си. Ти за пръскане вярваме ли им? Да. Голяма част от тях са репеленти, отблъскват ги. Помагат с определени миризми. То се отнася и за кучета, знаете, има каишки, има спрейове различни, да. При хората също се ползват. Но, пак казвам, проверката е най-сигурният белег и внимателното сваляне, за да не го размачкаме, да не го разкъсаме, защото това крие допълнителни риска. Там ти е с въртене на обратно на часовниковата. Да, всяка година обясняваме, че това не е вин да го въртиш наляво надясно. Основното е да го вадим внимателно с защитена ръка. Обикновено, ако нямаме пинсета, сега не всеки носи навън пинсета, но можем с. Спешна помощ, може ли или не трябва. Не, може, но в повечето случаи дори не се налага да търсим, ако сме пролата, няма да хукнем да търсим спешна помощ. Хора, които професионално се занимават или се грижат за своя любимец, свалят на ден понякога по няколко кърлежа. Кажете, вие имате ли правомощия да глобявате и да санкционирате кметове некадърници? Такива, дето не пръскат. Не, такива в България, не знам някой да има такива права. Вижте, пръскането, да, наистина зависи от общинските власти, защото те си поръчват населените места. Извън населените места, в момента всички районни здравни инспекции са обявили конкурси. Надявам се, че ще свършат до края на този месец и ще започнат обработките. Дай Боже и времето да го позволи. Но те са по-скоро насочени към комарите. А за паркове и детски площадки? Това вече е в ръцете на общините. Прави ли големите се? Общини. Прави се. Прави се и то се е по-добре. Моето впечатление е, че с годините населението също е много недоволно от това. Сега на всички е ясно, че да излезеш на разходка, да се върнеш на хапан, не е приятно, или пък да работиш в градината. Отделят се средства, но по-малките общини, които имат по-малки възможности, са с по-ограничени. Обработки. Общо взето големите общини, София, Пловдив, Бургас, особено по течението на Дунав, има една асоциация на общините за комари, да. Тъй като там са направо напас, ако не се вземат мерки. И сега при тия градове, като се образуват нови заблатени места, ако то ще стане масово, това ще бъде идеално за развитието на комари. Добре, за кърлежи и за комари чакаме малко да поспрат дъждовете. До тогава с особено внимание. Кажете, това време
лошо, въпреки че да, синоптиците казват няма лошо време, но нетипично все пак. По-студено, по-дъждовно и така. Отлага ли летните вируси? Точно така. Забавя ли идването? И в областта на заразните болести забелязваме едно отместване с месец, месец и половина на всичко. Затова и вече е май, а ние продължавахме да говорим и за детски шарки, и за респираторни инфекции. Минаха няколко вълни на различни респираторни инфекции. То е видимо. Сега свършва този период, но с доста забавяне. Ще започнат летните вируси, ще се появят по-масово тогава, когато се струпат хората по курортите, когато средна температура мине 23, 4, 5 градуса. Тогава ще говорим вече и за ентероколити, кажете, и за дизентерия, за салмонела. От това, че ръцете не са митили, от водата ли, откъде, въздушно капково ли и какво да правим? Онези съвети, които, извинявам се, че сте ги за пореден път да ги повторим, виждам това нарисувано лимонче зад вас, някои казват да се пие ли пробиотици. Какъв съвет давате, за да сме подготвени за такива срещи и да не през прозореца ни лятото ни? Точно така е. Без човек, нали, да изпада в крайности, едва ли не се страхува от всичко. Лятото е за това да отидем там, където ни е приятно, дали на плажа, дали в планината. Има няколко фактора. Да, храната понякога прави, макар и малки взривове, все по-рядко, слава Богу. Най-вече там, където няма условия за добро поддържане. Значи, няма как в една лавка на улицата, в която даже няма къде да се измие ръцете човека, който работи, да е много качествен. Той няма и хладилник, където да пази. Там колегите от агенция по храните следят много строго. Има разни... Знаете ли, при дюнерите, например, те много често са обвинявани. Да, понякога се случва и при тях точно поради тези лоши условия, но там по-често не дюнера, не месото, не хляба, а соса, който слагаме, особено тия на млечна основа, имат отклонения. Ако той стои няколко часа без хладилни условия при 30 градуса, е много ясно, че това са идеални условия за развитие на различни микроорганизми. Така че водата много рядко. Водата в България, питейната е до голяма степен морската безопасна. Морската вода? Морската не е подходяща за развитие на микроорганизмите. И те не я обичат, солеността е висока и от нея много рядко може да стигне до някакви обичате проблеми. Моля? Кафява. Е, там вече, между другото, тия проблеми, които имахме до преди 10 години, ги няма. Имаме една-две точки, където понякога има отклонения и то малки, а напротив, плажовете с печелен син флаг се увеличават всяка година. Аз последно искам за COVID да питам, тъй като преди дни буквално беше обявен края на пандемията. Все още много често чувам хора, които казват, след COVID не е същото, след COVID не съм същия. Говорили сме и с вас много за така наречения дълъг COVID, за пораженията и физически, и психически, които нанася. Имате ли впечатление, че да, сега вече се борим с тия последствия, когато може би и физически сме здрави, но някакси психиката ни е... Първо да внеса едно уточнение. Това, което обяви Световната здравна организация, е, че това събитие, този вирус, вече не е заплаха за общественото здраве, за човечеството. Това не значи нито, че го няма, нито, че е свършило разпространението. Ние в момента имаме 350 болни по болници. От тях 30 са в интензивни отделения, което значи, че са срив за живота. И нещата няма да свършат, разбира се. Но е много далече от драматизма, който тоест, имахме от една фаза, преди една година. Е точно така. Да. От тая гледна точка се трудно прави, че все повече фокуса ще се насочва към дългия COVID. Много е коварен в смисъл... Не, че е задължително, ако сме карали COVID, да развиеме дълъг COVID, но за съжаление се среща често. А е толкова многообразен, че няма как да го опишеш дори в една клинична картина. Ние искахме, говорихме за вас, направи клинична пътека за лечение на дълъг COVID, ама то поставят на диагноза, като почнете от сърце, бъбреци, кожа, минете през косопат и стигнете до мозъчна мъгла. Проявата може да е всякаква. Най-странните проявления, които... Горе-долу точно тези, които са неочаквани, са психичните. Тези в така, самочувствието, в статуса, хората стават раздразнителни, уморяеми, не могат да продължат да изпълняват, както до сега, задълженията си, живота си. Така че понякога се налага, разбира се, това са най-проявените, най-тежките клинични картини, но понякога се налага и лекарска намеса, особено ако е по-остро състоянието. Знаете ли, удря там, където му е слабото място на човек. Ако някой си има проблем с бъбреците, то точно той ще се осложни. Ако има старежи съдове, неврологична система, пак там ще удари. Много ви благодарим, доцент.